Искам да ви предупредя, че специално за околоочния контур е много хубаво да си изградите навик да спите по гръб. Защото когато спите на една страна, тогава стават неприятни гънки и бръчици по лицето. И още една хитринка. Хубаво е да си направите, да си купите калъфки от сатен. Те са хлъзгави и не позволяват, кожата се хлъзга по тях и не позволяват да се нагъни. Процедурата се завършва с леко отпускащо масажче. Когато нанасяте крем, околоочен, който е задължителен след 25-та година от живота ни, когато го нанасяте околоочен, винаги започвате от горния ъгъл на веждата. Околоочене, някои клиентки ми задават въпроса, трябва ли да слагате отгоре? Трябва да се слага отгоре, за да може да се стегне горния клепач и да не се отпуска. Крема се нанася от тук, с леки потупвания и свършваш в този ъгъл. Околоочен крем се слага сутрин и вечер под дневния или нощния крем. Сега се слага околоочен кремче на лицето и процедурата е към своя край. За да не пускаме клиента без крем, като излезе от студиото, да няма комфорт само на очите, а комфортно да се чувства цялата кожа. Ще му сложа и малко кристали за лице, които ще му създадат една защита на кожата. Крема винаги трябва да има фактор, без значение в кой сезон от годината сме. Аз съм готова.